Меси. Добро подаване! И 1-0 за Аржентина. Алби Селесте повежда. Лисандро Мартинес успява да вкара, след като първо Меси изпрати топката към близката града, а там имаше футболист от Аржентина, който я отклони към далечната. Докосна топката Александър Домингес, но го направи, след като тя премина с целия си обем гол линията. Макалистър с фамозно отиграване. Алексис Макалистър, който въпреки по-нисичкия си ръст успява да отклони по перфектен начин топката към далечната града, а там Лисандро беше напълно забравен. В близост до него първоначално в тази ситуация беше Феликс Торес. След това обаче Феликс Торес се пообърка къде точно трябва да застане, за да блокира